За втора поредна година кампанията за основните схеми на директните плащания тръгна онлайн. Земеделските стопани вече могат да очертават площите си в разработената от Държавен фонд Земеделие система за електронни услуги. Насоките за кандидатстване, както и условията за регистрация на данни са публикувани на интернет страницата на фонда, а за улеснение на земеделските стопани е разработено и видеоръководство. Поредица от кратки видеа ще ви представим нейните функционалности, стъпките за регистрация на потребител, както и стъпките при подаване на електронно заявление за подпомагане по директни плащания. Целта е повече хора да се възползват от услугата онлайн, тъй като миналата година това направиха едва 2200 фермери от близо 62500 кандидати по директните плащания на площ. Всеки стопанин с активна регистрация в системата може да въведе и изпрати към интегрираната система за администриране и контрол електронна информация за обработваемите площи и схемите за подпомагане, които заявява за тази годишната кампания. Информацията включва и пространствени данни за използваните от земеделците площи. Тя постъпва и се зарежда в ИСАК заедно с схемите и мерките, по които стопанинът кандидатства. След това кандидатът следва обаче да посети лично Общинската служба Земеделие, където трябва да провери дали данните му са коректно нанесени и да приключи заявлението си. Blue Energy уведомява своите клиенти, че продължава да доставя газ по домове и фирми при пълна безопасност на обслужването и спазване на всички мерки за защита, разпоредени от Националния щаб за борба с коронавируса. Гарантираме сигурност и технически контрол на доставените точно напълнени бутилки и оборудване. Blue Energy – вашият надежден партньор.